Дали е музиката, дали е песента, дали е цялата култура на изкуството, която докосва душата, която вдъхновява любовта и чувствата. Независимо дали е музиката, дали е песента, дали е цялата култура на изкуство, докосваща души, вдъхновяваща любов и чувства, трябва да е духовна. Изкуството, за да докосне душата, да вдъхновява любовта и чувствата, трябва да бъде духовно. Изкуството, за да докосне душата, да вдъхновява любовта и чувствата, трябва да бъде духовно. Трябва да е духовно. Животните и маймуните се наслаждават, но само божествените хора се вдъхновяват и живеят вечно. Само духовните хора са вдъхновени, обичат и живеят вечно. Трябва да бъде духовно. Животните и маймуните се наслаждават, но само божествените хора се вдъхновяват и живеят вечно. Маймуните се наслаждават, но само божествените хора се вдъхновяват и живеят вечно. Само духовните хора са вдъхновени, обичат и живеят. Дали е музиката, дали е песента, дали е цялата култура на изкуството, която докосва душата, която вдъхновява любовта и чувствата. Независимо дали е музиката, дали е песента, дали е цялата култура на изкуство, докосваща души, вдъхновяваща любов и чувства, трябва да е духовна. Изкуството, за да докосне душата, да вдъхновява любовта и чувствата, трябва да бъде духовно. Изкуството, за да докосне душата, да вдъхновява любовта и чувствата, трябва да бъде духовно. Трябва да бъде духовно. Животните и маймуните се наслаждават, но само божествените хора се вдъхновяват и живеят вечно. Само духовните хора са вдъхновени, обичат и живеят вечно. Трябва да бъде духовно. Животните и маймуните се наслаждават, но само божествените хора се вдъхновяват и живеят вечно. Само духовните хора са вдъхновени, обичат и живеят вечно. Обичат и живеят. Само духовните хора са вдъхновени, обичат и живеят вечно.